Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. В неделя е първият тур на предсрочните парламентарни избори във Франция. Ще се оправдае ли рискът, който пое президентът Макрон като ги свика? Коментар очаквайте след минути. И още 30 години дейност на Малтийският орден в България. Започваме с първия телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден от кампанията за Белия дом. В ефира на CNN настоящ и бивш президент очаквано си размениха остри реплики и взаимни обвинения. Според анализатори, демократът Байден не е успял да защити достатъчно добре тезите си и републиканецът Тръмп е изглеждал много по-уверен. Още за дебата разказва кореспондентът ни във Вашингтон Радослав Минчев. Здравейте! Кандидатите за президент Джо Байден и Доналд Тръмп се изправиха един срещу друг в пръв предизборен дебат. Байден и Тръмп отговориха на въпроси, свързани с правото на аборт, имиграцията, икономиката, външната политика, като и размениха редица обиди. Тръмп се представи като сравнително дисциплиниран, докато Байден не успя да разсее опасенията за възрастта си, след като не се изрази ясно по редица теми по време на дебата. Вижте повече от репортажа. Джо Байден. Доналд Тръмп. Успяхме да поправим голяма част от щетите, които президентът Тръмп беше нанесъл по време на мандата си. Цялата страна ври и кипи заради вас, защото не ви уважават, защото трябва президента да бъде уважаван и от гражданите и по света, а вие не сте. Байден нарече Тръмп осъден престъпник, а когато Тръмп беше запитан относно присъдата си, той повдигна обвиненията срещу сина на Байден, Хантър. Тръмп потвърди политиката си по отношение на правото на аборт, а именно тя да бъде оставена на индивидуалните щати. Докато Байден заяви, че ако е преизбран президент, ще възстанови правото на аборт в цялата страна. Той иска, както се казва, да изтръгне бебето от утробата в деветия месец и да го убие. Никой не иска това да се случва, независимо дали е демократ или републиканец. Байден нарече ролята на Тръмп в ограничаването на правото на аборт, цитирам, нещо ужасно. Тръмп атакува Байден по отношение на нелегалната имиграция, но не отговори на въпроса дали ще депортира всички нелегални имигранти, както обеща многократно по време на кампанията си. Байден обяви Тръмп в преувеличаване и лъжи по отношение на нелегалната имиграция. Имахме най-безопасната граница в историята. Това просто не е вярно. Няма данни, които да подкрепят това, което казва. За пореден път той преувеличава и лъже. Тръмп атакува Байден и относно икономиката в страната и високата инфлация. Инфлацията убива САЩ, Тръмп каза. Що се отнася до външната политика, Тръмп заяви, че войната между Русия и Украина никога не би трябвало да се случи и ако той е избран президент, ще достигне споразумение между Москва и Киев, но не каза как би го направил. Докато Байден предупреди, че Путин няма да се спре пред Украина. Втори дебат между двамата кандидати за президент е насрочен за 10 септември в Нью-Йорк. Демократите са в паника след лошото представяне на Байден на първия президентски дебат. Проучванията показват, че 48% от гледалите подкрепят Тръмп, а едва 23% са харесали повече Байден. Дебатът беше възможност Байден да разсее тревогите на американците за напредналата си възраст, но той често губеше думи и забравяше мисълта си. Заради лошото му представяне в нощта след дебата, демократите на Капитолия трескаво са разменили съобщения с един коментар. Имаме нужда от нов кандидат. Това съобщават източници от Вашингтон. Самият Байден остава непоклатим и на предизборно събитие в Атланта каза, че се е справил добре в сблъсъка с Доналд Тръмп. А привържениците на Тръмп пък обявиха победа. Реалити шоу за пенсионери подиграваха се по руската държавна телевизия. В Украина медиите похвалиха Тръмп за изказването му, че условията на Путин за прекратяване на войната са неприемливи. Но и в Киев коментарите са, че на Байден му е липсвала енергия. Ето още. Не знам дали има победител в този дебат. Всеки един от кандидатите играеше за пред своята публика и не мисля, че независимите избиратели са взели решение кого да подкрепят.
Беше тежък дебат за гледане. Липсваше му същина. Байдън трябваше да открие първия рунд от изборния сезон и да наложи наратив, да говори за демокрация и как се съравновава с осъден кандидат. Това трябваше да е мелодия на тенор, която да звучи през следващите 6 месеца. Успя ли да го направи? Определено не. Какво трябваше да направи Тръмп? Трябваше просто да се появи и да не експлодира и успя за 45 минути. Вероятно сега Тръмп се чувства много уверен, както и републиканците. И наистина, може би след няколко дни и проучвания, ще подхранят още тази увереност. Но на тяхно място не бих си вярвал толкова, защото Тръмп не успя да привлече нови избиратели. Малко след полунощ, Урсула фон дер... Лидерите на страните от Европейския съюз номинираха Урсула фон дер Лайен за втори мандат на чело на Европейската комисия. Бившият португалски премиер Антонио Кошта ще поеме Европейския съвет след 1 декември, а естонският премиер Кая Калас наследява Жозеп Борел като първи дипломат на Съюза. Малко след полунощ, лидерите от Европейския съюз се споразумяха за топ длъжностите в Брюксел, с което стана ясно и че се отменя втория ден на срещата на върха. Гласуването не беше единодушно. Италианският премиер Джорджа Мелони се въздържа при вота за фон дер Лайен и беше против Кошта и Калас. Против гласува и унгарският лидер Виктор Орбан. Според тях номинациите за топ позициите не отразяват резултатите от изборите, на които консервативните и крайно десни политически сили в Европа значително увеличиха присъствието си в Европейския парламент. Номинацията на Урсула фон дер Лайен трябва да бъде гласувана следващия месец от парламента, а Кошта ще поеме поста след 1 декември, когато изтича мандатът на сегашния председател на Европейския съвет Шарл Мишел. Бих искала да изразя благодарността си към лидерите, които подкрепиха моята номинация за втори мандат като председател на Европейската комисия. За мен е чест и удоволствие да споделя този специален момент с Антонио Кошта и с моята скъпа приятелка Кая Калас. Антонио Кошта като председател на Европейския съвет, а Кая Калас като върховен представител и заместник-председател на бъдещата Европейска комисия. Моята цел е да работя за европейското единство, да защитавам европейските интереси и ценности в този предизвикателен геополитически контекст и да изграждам глобални партньорства, които са много важни в тези времена. Ще се опитам да работя с държавите членки и институциите. Разбира се, следващата стъпка е изслушването в Европейския парламент и разговорите с евродепутатите, за да заслужат тяхната подкрепа. Европа и светът се сблъскват с предизвикателни моменти, но Европейският съюз в миналото е демонстрирал своята устойчивост, винаги намирайки сила в единството. Създаването на единство между държавите членки ще бъде мой основен приоритет, когато заема поста през декември. Кампанията за предсрочните парламентарни избори във Франция, свикани рисково от президентът Макрон, завършва. Снощи се проведе последният разгорещен дебат между водещите кандидати за премиер. Социологическите проучвания сочат, че Национален сбор ще спечели 35% на първия тур в неделя, изпреварвайки левия алианс на партията Непреклонна Франция с 27% и центристите на Макрон с 19%. Какъв е залогът в тези избори за Франция и за цяла Европа? За коментар в студиото е Тони Николов. Господин Николов, здравейте. Нека кажем, какъв е шансът за обрат на тези данни и дали всъщност в първия тур ще бъде решен въпроса? Почти всички социологически агенции дават тези данни процент нагоре, процент надолу. Така че тенденцията е ясна. Националният сбор води, и то убедително. Сега първият тур във френските избори няма как да реши всичко. И това е заради френската избирателна система. Тя е повлияна от френската революция. Сложно е, но нека кажем за зрителите, това е силно мажоритарна система, макар да има партийни листи, в която изборите са на два тура. Т.е. сега 30 юни тази неделя и на 7 юли следващата неделя. Защо са в два тура? Защото всъщност може да бъде избран само кандидат, който взима над 50%
от всички гласували избиратели и 12,5% от вписаните по принцип. Тоест, двете неща трябва да се съседстват, което е доста сложно. Има такива кандидати, които излизат на първия тур. Но общо взето има втори. И на втори има още нещо, което е особеност на френската изборна система, тъй наречените триъгълници. Това означава, че могат трима кандидати да минат към втория тур. Много рядко се е случвало, че четири. Така че този път се очаква да има такава ситуация. И сега хипотезите са дали това е в полза на националния сбор. Защото от една страна, ако има каквото и да е разбирателство между кандидата на Обединената левица, този нов народен фронт и Макрон, те могат да направят бараж, така се нарича системата, т.е. да го блокират от двете страни и да излезе другия кандидат. Но този път виждаме, че това някак не се случва. Не случайно и тези трима кандидати всъщност бяха на този дебат снощи. Кажете, той има ли силата да реши нещо, така да повлияе на избирателите? Няколко бяха тези дебати, гледах ги, има някакви промени след това, но тенденциите са ясни и те се задълбочават. На един от дебатите, който много внимателно гледах, спомням си как Габриел Атал, сегашния френски министър-председател, беше просто като в сандвич между двамата кандидати. Сложна е ситуацията, искам да кажа, на управляващите, т.е. на мнозинството про Макрон, което вече е на път да не бъде мнозинство, а да бъде на трета позиция, тъй като той атакува и крайната десница, атакува и крайната левица. И то защо основно? Той гледа и икономическите им програми, казва, че едното би струвало 200 милиарда на Франция, т.е. Бардела и неговата програма, крайно вдясно, и 100 и няколко милиарда, нали, другата. Така че въпрос е как може да се постигне разбирателство. Трудно е да се каже. Видяхме също, че въпросът за това кой ще взима решенията, свързани с отбраната и ще ръководи въоръжените сили на Франция, се превърна в централен въпрос на кампанията. Дали така това е нормално и как ще го коментирате? Дали е ясно по Конституция? Вижте, ставаше въпрос за едно категорично видео на Емануел Макрон, което беше от преди 10 дни, може би, в което той каза каквото и да се случи. Президента на републиката обаче по Конституция е върховен главнокомандващ. Той определя всички решения, свързани с армията. Той ръководи въоръжените сили и така нататък. Сега, вярно е, че Франция е силно президентска държава, макар режима да минава официално за полупрезидентски. И той наистина по конституция има прерогативи, но от друга страна изпълнителната власт има своите правомощия. И пред нареченото съжителство, няколко пъти сме го гледали това в Петата Френска република, примерно Ширак Жоспен, т.е. дясно-ляво. Нещата всеки път са доста сложни, по някой конституционния съд се намесва, за да реши може ли или не може. Но все пак за успокоение на западните партньори, да кажем, че Емануел Макрон има реална власт. Той не е номинален президент, но не може всичко сам. Важно е всъщност за международната общност и за Европейския съюз. Как ще продължи френската подкрепа за Украйна при една такава ситуация? Можем ли да направим прогноза? Можем до някъде и то с оглед, ако пак вървим към хипотезата, какви ангажименти поемаха основните кандидати в кампанията. Сега при Емануел Макрон е ясно, там помощта за Украйна е безкомпромисна, тя е безвъпросна в някакъв смисъл. Жордан Бардела, т.е. кандидата на крайната десница, и това е новостта, нали, с преди, е, че вече Русия е агресор, ще има помощ за Украйна, но казваме едно, но и слагаме запетайка, той уточни, че не е склонен да, ето изпълнителната власт, ако той стане министър-председател, да дава оръжие, с което може да се атакува дълбоко в територията на Русия. Виждаме, нали, нюанса. Това е разликата между него и Джорджа Мелони, да кажем, въпреки че той много копира Джорджа Мелони, италианската министър-председателка. Изобщо има опит, нали, да се така да се редесинира, да се попромени малко лицето, но ние не знаем дали реално ще имаме премиер от крайната десница, каквото ситуация, която не сме имали никога във Франция. Френският президент направи и друго знаково изказване тази седмица. Каза, че победа на крайната левица или крайната десница на тези избори може да предизвика гражданска война. Какви са основанията му? Толкова ли е голяма поляризацията в Франция? Истина, че поляризацията сега, гражданска война е силна дума, но поляризацията в френското общество и в обществено мнение е много сериозна. Ние виждаме тези митинги събирани, особено на крайната левица срещу крайната десница,
по стотина хиляди души излизаха, примерно в Париж 60-80. Последните от тази седмица, която гледам, въобще не бяха толкова силни на площада на републиката, примерно 10 хиляди. Но така ли е, че се сериозни разделения има, т.е. при една победа, много категорична победа на крайната десница, каквато се очертава, но нека пак кажем, тя е на ръба, но като че ли няма да има абсолютното мнозинство, което иска, макар че трябва да изчакаме втория тур на изборите. За да кажем, за сега някъде и се дават около 260 места, а за това мнозинство, което е необходимо, са 289 в 577 членната долна камера или Националното събрание на Франция. Така че има тази взривоопасна ситуация и тя се усложнява от това, че имаме три блока, както ви ги описах преди малко, които по никакъв начин не комуникират помежду си. Напротив, привържениците им са склонни по някакъв начин да излязат и да демонстрират, манифестират, да искат своите. Има ли някаква възможност Франция да бъде управлявана от коалиция? До това изглежда ще се стигне, защото иначе втората хипотеза още по-ти избори по-български, както каже един френски политолог. Нали? Това означава президента Макрон отново да трябва да разпусне Националното събрание, което ще доста ще обезсърчи общественото мнение, ще предизвика и бурни реакции, ще обезсърчи ни, ще ядоса други. Сега каква коалиция обаче би могло да има? Ако погледнем в дясно в хипотезата Жордан Бардела, Марин Люпен, там единственият съюзник, който вече им дава места, е тази част от класическата десница, републиканската десница. Бившите голисти, но това са 10-15 вероятно депутатски места, които не са достатъчни. По-жизнеспособната ситуация би било тази странна нов народен фронт, който обаче включва много крайно леви, различни формации, там са и комунисти, там са и еколозите, там са и класическите социалисти. Те също нямат добър синхрон помежду си да намерят диалог с заедно на Емануел Макрон, т.е. с третите. Но как ще стане това, когато ние виждаме тази пълна съвместимост на програмите? Просто ние сме коментирали пенсионната реформа, изведнъж да се окаже, че Емануел Макрон ще съгласи с обратно връщане на пенсиони на 60 години. Нали? Това с цялата икономическа тежест, която това би имало, просто не виждам как може да се случи. Така че малко разбирам. Сложна ситуация. Ще наблюдаваме развитието на изборите в неделя и следващата вероятно, неделя. Да, и следващата неделя. И вероятно ще имаме пак повод за коментар. Благодаря ви. Благодаря и аз. Суверенният Малтийски орден отбелязва 30 години от установяването на дипломатически отношения с Република България. Орденът е основан преди 930 години в Йерусалим от средновековни рицари от различни европейски нации – германци, италианци, испанци и французи. Известни са също като рицарите хоспиталитиери, защото приютявали и помагали на обикновените поклонници, които пристигали изтощени от дългия път до Божи гроб. За ролята на Малтийският орден днес и дейността му в България, вижте репортажа на Николай Кръстев. Малтийският суверенен орден е един от най-важните стълбове на съвременната хуманитарна дипломация и макар и понякога да остава в страни от погледите на широката общественост, той има своето заслужено място в мисията да умиротворява и да допринася за мира в редица региони по света. Навсякъде Малтийският орден подпомага усилията за спирането на конфликтите, умиротворяването и запазването на много човешки животи. В София със специална конференция, организирана от посолството на Малтийския орден, беше отбелязана 30-та годишнина от установяването на двустранните ни дипломатически отношения. За значението на хуманитарната дипломация в съвременните отношения питам сега професор Умберто Берлингуери от Парамския университет. Когато става дума за хуманитарната дипломация на Малтийския орден, има специфичната цел да окаже здравна и хуманитарна помощ в света. Това измерение и естество на суверенния орден, който е суверенен субект на международното право, е един допълнителен инструмент за него, за да работи допълнително в оказването на здравна и социална помощ по ефикасен начин. И хуманитарната дипломация е основната роля. Тъй като форума разглеждаше темите, свързани с хоспиталиерната мисия на Малтийския суверенен орден, професор Берлингуери обяснява в какво се изразява тя в момента.
да носи утеха на болните на местата, където има военни конфликти по света. Също така е в мирно време да изпълнява своята мисия. Малтийският орден има болници, с които осигурява здравна грижа, която иска да бъде на много високо равнище. Той има много болници по света. В Рим е известната болница на Свети Йоан, както и в Витлеем и палестинските територии, където има специална болница за неонатални грижи. По време на конфликти има полеви болници, за да подпомагат. Бившият посланик на България във Ватикана и Малтийският суверенен орден Богдан Паташев поставя особен акцент върху хуманитарната дипломация в съвременните международни отношения. Особено днес е много важна, разбира се, но бих казал, че е така невидимо присъства в дипломатическите отношения от много отдавна. Именно такъв пример е Малтийският орден от... Особено така, да кажем, последните десетилетия, последния век, хуманитарната дипломация е единствената мисия на Малтийски орден и неговото дипломатическо присъствие в, както днеска казаха на конференцията, в 113 държави, се осмисля само заради това, че дипломатическите отношения, двустранни и многостранни, служат за развиване на хуманитарна дейност в най-неочаквани точки на света. В Миямар, в най-тежките моменти на преврати на населението, което понася огромни, поема голяма част от неприятностите на един преврат. Всъщност Малтийски орден успя чрез свои хуманитарни мисии, именно заради дипломатическия си статус, да проникне единствен на фона на безкрайно много добри и чудесни организации, като Червения кръст и други неправителствени организации, които са много активни навсякъде по света, но единствен Малтийски орден успя да влезне и в продължение няколко години да бъде единствения хуманитарен канал и дипломатически и хуманитарен в особени така, места в тази страна. Малтийски орден е много активен на Балканите, където също изпълнява своята мисия. Каква е спецификата на този регион и кое води в изпълнението на хуманитарната му мисия в нашия регион, който е доста сложен и пълен с противоречия и нерешени до край етнически конфликти, обяснява професор Берлингуери. Мисля, че хората на Балканите оценяват тази дейност и това се вижда и в България. Как институциите в нея подкрепят дейността на Малтийски орден? Той е добре прият, защото е неутрален, защото е над политическите фактори. Така че да носим утеха. Никога не е излишно. Богдан Паташев споделя и за тихата дипломация и как Малтийския орден работи в голяма степен за решаването на редица хуманитарни въпроси, свързани с много човешки съдби и помага за тяхното откриване и събиране с родителите и близките им, какъвто е случая с отвлечените украински деца от руските окупационни власти в източните райони на страната, но и не само там, а и в Близкия изток също. Малтийски орден има посолства в повечето страни на Западните Балкани и на Балканския полуостров, както и в Близкия изток и в Украина. В Украина, освен посолството, има и местни структури на Малтийски орден, хуманитарни, които са много активни и в момента на война бяха от първите, които можаха да се активират, тъй като имаха контакт чрез посолството и извън страната и можеха да придвижват хуманитарна помощ през границата. Но, примерно, в Близки изток, пък точно на границата, близо до Витлем, има болница от десетки години, поддържана изцяло от Малтийски орден. Знаем всички, че в дипломацията има и тиха дипломация. В момента и Малтийски орден, и Светия престол много активно работят за прибирането на деца от Украина, които са били както и... отведени в Русия, както и за завръщането на децата, но и за размяна на затворници. Неща, които са в нормалните дипломатически дейности на всички държави, но ето Малтийски орден е активен в тази сфера. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Евгения Танасова ще е с вас от понеделник. Желая ви приятни и прохладни почивни дни и гледайте БНТ. Довиждане!